на 16, а моя на 14 и постоянно ни дразнят. Моя, аз го питам. Петко, може ли айпада? И той, не, след 20 минути ще ми свърши филма. И аз от това се дразня. Моя път, когато е в парка, и аз съм в парка, и много често, когато го виждам как е с ученици, му казвам здравей, той първата му реакция, когато ме види, е махай се. Това е отвратително и много често ми се заяжда и се държи отвратително с мен. А всички хора, да, всички мразят някой да им натяква. Тоест, не знам дали са всички, но поне аз мразя някой да ми натяква. А моя брат, като го помоля нещо, Петко, може ли да ме нарисуваш? И той, не, сега ме мързи. След други. И големите братя са големи мързели. Никога, когато ги помолиме да направят нещо, Не искат. не го правят. И брат ми винаги седи на компютъра по цели часове, пъхнати с слушалките в ушите и толкова пъти го моля да ми даде компютъра. И той, не, гледам филм. Ще свърши след 20 минути. Минава 20 минути. Ще свърши след 20 минути. И свърши след половин час. 1 час. Час и половина. 2. Да. Това е много гадно да имате големи братя. Днеска, когато правихме нещо друго, брати влезе и вика: ей, мърши! Връщайте праха назад! Праха за пране. И да, мислиме това да е нашия клип. И ще снимаме все пак други клипове. И може да снимаме разни предизвикателства. Покажи това, което на мен ми е смешно. Добре, чакайте само. Чакайте. Тя се смее на някакви глупости и според мен това не е смешно. Сега погледнете. Обърни се на той. Чакайте малко по-видео. Тя се смее на това. Колко яко. Чао, дами и господа!